Слизаме от асансьорите. И влизаме в лоби бар ли? Какво е това? За големите тарикати. Мога ли да влеза вече на стадион? Охо, какво правят тия хора, бе? Страхотно. Виждате обаче в момента как тревата изкуствено се огрява. Там се облега да се снимат и то викато. Абе, седалката е като кожено кресло. Вип. Да. Охо, кожа, всичко мекичко. Перфектно. Тук са големите баровци. Я чекай. Чакай да слезем надолу. Тунела. Къде са Тотнам? Къде е Тотнам? Аз къде ще седнах? Ама те кожи ли сте седак? Кожа, бе, всичко кожа. Кожата менте. И завижи да Чичо, добре, я да мина само. Кожата е менте. Абе, къде са вратите, бе? Няма врати в момента. Това не го бяхме виждали обаче. Изкуствено да се осветява.